В днескашното видео нарисувах български ютубери като супергерои и злодеи с помощта на това колело. Но, преди всичко да започне, искам да ви напомня, че я мържи, дами и госпожа. Тениски, худи, тъмешки, даже и турби. Да ходите на пазар с тях, да знам. Първият ютубър, с който мисля да започнем, е Слави Клашева. Нека да видим дали ще го направим като злодей или супергерой. И Слави Клашева ще бъде направен като злодей. Добре, това ще бъде интересно. Нека да видим снимки за референс, в където да гледаме. Така. Ще ми е интересно да видя как ще му направя косата. Понеже неговата е така доста странната, също не ми е. Не, лека мога да напишем 50 факта и нещо от това сорта. Добре. Така. Така това по-ще го селектираме и ще го копираме, понеже никой не му се занимава да прави второ стъкло. Защо чува толкова сложно се рисуват? Някой моля обясни. Боже господи, добре. Така. Перфектно. Нещо сякаш му се изглежда просто като Слави в някакъв костюм и ядосан. Нещо трябва да го направи някакъв злодей. Затова ще му сложим корона, понеже той е най-известен ютубър в България. Така че нека му направим една корона така набързо. Сетих се какво ще направим. Даже не, знаете ли какво. Така. Махаме мозък. Махаме короната на Слави. Къде е така? Изтриваме главата на Слави, половината глава на Слави. И си му се питате, Бабис, защо махаш половината глава на Слави? Ще изчакате. Ще видите, ще чакате. Бъдете търпеливи. 50 фак. То факт или факта? И вече Слави е готов. Напълно завършен. Следващите ютубери, които съм избрал да нарисувам, са Анди Студио. За тях имам някаква идея, ако се падне злодейта. И се падна злодей. Окей. Първо нека да намерим някаква снимка за Анди Студио. Които изглеждат горе-долу нормални. Бе, ще използваме това. Тази снимка ни трябва само. Слави, така. Идеята ми за Анди Студио е да ги направя като чудовище, да са едно. Да ги направя, не знам. Абе ще видите, така. Печи ме! Така, започваме с Дани.
Дани мармалади. Така. Боже господи. Какво направих? Ще му направим жълти зъбите, не ме питайте защо, просто ги правим жълти. Така. И Анди Студио са готови. Мисля, че се получиха даже по-добре от The Clashers. Не знам, напишете си мнението в коментарите. Мен много ма кеф как се получиха това. Това бех си го направил на татуировка на челото.